всички, които ме гледате, аз съм Дечо БГ и днес ще играем Team Fortress 2 в Викинг сервера. Ай, Fortress 5! И тук сме с Марти Прое. Марти, как сме? Той скоро ще започва да снима клипове, затова ще оставя линк в описанието към канала му. Ако не забравя. На Windows 8 как става с игрите ми? Имам предвид, вижте. Зарежда и 2000 години. Просто едва какво се каже. Стримам, да. Аз пък стримам. Списвам. Сега виждате. Има малко хора. Сега ще съм Оцин и ще съм един тъп демон. Да, Оцин. Да, Здравей. Марти Прое, казвай. Колко съм раздел мана? Значи имаме стики джомпър. То стики джомпър. Мане. Прави това. И трябва ни без да ни взима демидж. Ясно? Имаме парашут. Кома стреля, вие? Имаме този меч, който ни дава плюс. И аз съм просто един тъп шибан демон. Не. Хедшот! Ето го ще Марти. Марти Прое е добър снайпера. Това искам да ви кажа. Това... Аз се покажете. Надявам се да ме чувате добре. Не съм се настроил на OBS-а я. OBS-а я. Ох, Кашмеч! Не съм най-добрият Team Fortress G, обаче 100 с демоманин. Да. О, фак, тъпото е. О, далеч не мога да му Ай, калей. Ох, бом. О, това се казва. Не, как ти те видях? Да ти... Добре. Лодка е. Само защо някога не натискам зета, а за зета приключвам си това. Марти Прое! Това беше спай. Ама кой е? Спая, дай ми спая си. О, скъсах един. Аз така се бя с спай. Вай спаше ме обри. Get revenge. Аз идвам си съм в YouTube. Пак. Днес ще играем демон. Не пей, бе! YouTube ще ма банат. Тая песен не е за копирайт. Ще ма банат в YouTube-ето, ще ма банат. Това е много копирайт музика. Кома стреляй! О, ти беше гам. Добре, сменяме. Той сме капит. Дети снайпер. Дети снайпер. Значи аз, както каза, съм един тъп демон, който слага едни такива кита и скача. То се изпил. Бум! Напишете в коментарите дали искате Diablo 3. Тя хората ще искам. Извинете, обаче в Diablo 3 в други игри съм играл. Ето доста, затова очаквайте малко прогрес. Ще направя специален клип към Diablo 3 ревю. Първо ще е ревю, че след това ще поиграем малко. What? Ще бахте се. О, ти тук ми къпчете ли? Бум. Фак, това много яко.
Идвам, ма съм много малко. Аз съм си сложил. Изчезни! Изчезни! Щом ти са на хейви, трябваше да е... Не, капчи! Джиди. И се бъркам с контролите на Team Fortress. Изявно. Да се... Ако... Да, също пишете за WoW дали искате. WoW. Няма да ме покажем. О, така! Марти, тук има един много хубав снайпер. Много хубав снайпер. Има за теб! Ила тук е. Ила тук и аз ми съм бил. Буя! Марти, пробвай ги. Ще бъдем ли партия? Ще бъдем ли партия в YouTube? Ще бъдем ли партия в YouTube? Ще бъдем. Хора да знаете от мен, очаквайте Майнкрафт и Fortress. Да. Чакайте от него това. Може би... От мен чакайте повече Blizzard. Защото аз съм фен на Blizzard. Искам се набира меча. Обаче, колко минути? Снимам. Айде, де. А, колко минути снимам? Ето! Ох. Вай, Риперони. браво. Глей сега. И трябва. Аз знам на един мап с Дилмана е много бъгаво. На Гъмбеле. О, каман губя тос! О, ти виж и гани. Капчи. Стой тук да капчим, мамо. Ай, капчим да. Всяка, като изкапчим ти, какъв друг кит да бъда. Смятам на клип да съм един-два кита. Аз по кита. Да, ти капчи, аз ще ги снайпа. Не кита, ами такова. А, пак! Марти, внимай! Идва скавай! Не съм чуто. Как бе? Добре, айде вадим скаут. Значи имаме това, което е като патлак с 4 кослона. Паникля и ти. Ти стрелка. Тун, яш сатър. Тун. И... Тежка. Съжалявам, че няма да има стър. Отбеду фромаж. Този. Добре. О, но! Тика ли понда. Пак, но... Не, капчете там. О, те от другата. Вей. Никога не съм се научил да използвам. Това! Снайпер! Има снайпер горе! Има снайпер! Не мога да го снайпер, защото... О, взимам. Аре, о, килинг! О, видях му куршума! Killing! What is the killing? Вау! Ставам на снайпер. И ще се смена с лъка да съм. Охо, това беше яко. Значи изписа, че съм умрял. Как? Айде, вече има лък. Яш лък. Тя ще лъка. Мръсно. Яш лък мръстил. Добре. Аре! Аз му жал да го... Боя! На 2 стрели. О, килинг! Значи, на всяко писмо ще викам килинг. Ясно? Убих някакъв със стрела, бейби. О, килинг! О, снайпинг систем с стрели. О, килинг! Аз правих егати килинга! Егати килинга ти казвам! Пак убих някакъв! Егати килинга! АВП! АВП! Аз мразя АВП. Що, Това е много слабо оръжие, Длъня един Това
ръцете на нуб е силно, обаче в ръцете на про е такова, много това оръжие. Аз съм за нупа, за мен е много силно. Еми, Не, няма да го загубя! Не, никога няма да загубя това свещено АВП. Никога! да се защитавам ли? Аре, брат, скъсай ги, бе! Да се защитавам ли? Мъртви! О, килинг! Ще взема АВП-така. Спокойно, няма. АВП! АВП, къде си? What? Я виж какво взели, бе? АВП, няма АВП. Какво взели, бе? О? What? Взели го, значи, не го знаеш онова, което... Не, ще го хвана, ще го... И бомба! Добре, дами и господа, чао! И абонирайте се, лайкайте този клип и се абонирайте за ми.